Здравейте на всички, аз съм Рейвън Кул и добре дошли в едно ново видео от поредицата Гущерите отблизо, в което днес, както виждате, ще разгледаме стенния гущер. Преди обаче да изгледате това видео, не забравяйте да се абонирате за мен, да оставите по един лайк, да споделите видеото по социалните мрежи и да ме съветвате как да продължавам с видеята на животни и дали да ги продължавам. А сега се настанете удобно и ви пожелавам приятно гледане. Стенният гущер е среден по големина гущер, който се среща както в България, така и като цяло в цяла Северна и Южна Европа, с изключение на Пиренейския полуостров. Интересното за него е, че няма добре изразен полов диморфизъм и това, по което единствено може да отличите мъжките от женските, е това, че възрастните мъжки екземпляри имат леко оранжевеещ до червеникав цвят на коремчето и вратлето, който при женските е или много слабо изразен, или изцяло липсва. Другото, по което може да познаете мъжките екземпляри, е това, че вертикалните линии от двата края отстрани са по-тъмни и също точиците на гърба, които би трябвало да са тъмни, също са доста по-тъмни, отколкото тези при женския. Но като се изключат тези малки подробности, изглеждат почти еднакво и човек, който не е голям разбирач от гущерите, може трудно да ги различи. Другото интересно е, че някои екземпляри, когато достигнат възрастен размер, може да станат леко зеленикави, подобно на европейския зелен гущер с латинско наименование Lacerta viridis. Другото интересно за този вид гущери е, че снасят от 2 до 6 яйца, а малките се излюпват след 50 до 60 дена. Интересното за гущера е, че се храни само с насекоми, защото по-едра плячка би му била твърде трудна да я умъртви. Като цяло, другото интересно е, че както виждате, опашката се възстановява почти напълно след откъсването, защото този екземпляр, който съм намерил навън, както виждате, си е късал опашката и може да познаем по това, че всъщност новата опашка няма характерния цвят за старата. Друго какво мога да ви кажа за този гущер, доста често срещане е в каменисти местности, които примерно са възникнали или естествено в природата, или изкуствено построени от човека. И като цяло има доста факти други, които могат да спомена за този гущер, като например факта, че е дневен гущер, защото в България може да има и нощни гущери, като балканския гекон, този си е дневен. И общо взето това мисля са фактите за този гущер, които ще ви спомена. Не са толкова много, но и като цяло гущера не е кой знае колко особен, за да може да има толкова много факти за него. Благодаря все пак, че изгледахте това видео. Не забравяйте да се абонирате за мен, да оставите по един лайк, да споделите видеото по социалните мрежи и да ме съветвате как да продължаваме с други видеа на влечуги и като цяло да. Благодаря, че гледахте. До нови срещи!